Здравейте, здравейте, приятели на родопската кухня на Мими. Днес ще ви приготвя бухтички с айран. Добавих една чайна лъжичка бак пулвер. Сега ще сложа и сол. Чайна лъжичка и половина сол. Разбърквате тези продукти. Като разбъркате, приготвила съм и една чашка айран. Изсипвам и умесвам тестото. След като сте готови вече с уместването, умесете го, докато се получи едно меко тесто. Източете тестото и го нарежете на квадратчета. Готовото тесто го запържете с горещо олио, докато се получи златист цвят. Това от мен, приятели. Бъдете живи и здрави и до следващия път. Не забравяйте да си оставите вашите коментари и лайкове под видеоклипа ми. Аз се включвам от кухнята на мъжа ми. Дано да съм била полезна с това видео. Обичам ви всички!